Здравей, Пух. Накъде си тръгнал? На гости при теб, Бухле. Ама аз сега излизам. Аз ще седна тук и ще те чакам да се върнеш. О, Пух, по-добре не дей. Отивам на съвещание в горския парламент. Имаме много важен дебат относно промените в Конституцията на гората. Кон с какво? Не знаех, че в гората е дошъл и кон. Никакъв кон, Пух. Конституция. Промените са много важни за живота на всеки в гората. Трябва веднага да тръгвам. Кристофър Робин, имам една голяма гатанка. В гората ще настъпват големи промени. Мисля, че ще имаме нов приятел, кон. Обаче, Бухалът не можа да ми обясни с какво е този кон, че идването му да е такова голямо събитие. Ама сигурно тази титунция е някоя болест. Надявам се, че не е заразна. Не искам и на мен да ми викат Пух с титунция. Глупаво мое мече. Бухалът е говорил за Конституцията. Това е върховният закон на гората. Документ, в който са описани правилата, които всички ние трябва да спазваме. Тя ни помага да живеем щастливо един с друг. Там са описани правата и задълженията ни и основните ценности, в които всички вярваме, като равенство и свобода. Освен това, дава насоки на отговорниците като Бухала как най-правилно и справедливо да ни управлява. О, аз съм едно мече без никакъв ум. Ти си най-доброто мече, защото всеки ден научаваш нещо ново. Информирайте си и вие за Конституцията на България. Навижте .bg